Здравейте, драги зрители! Аз съм Мартин, тук с мен е Алекс. Алекс, покажи сама. И това е Тони. Там някъде е Василин с това синьото. И сега ще играем на пияни дуспи. С 20 секунди въртене. Така. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Аз съм Биг Бос. 20. Екшън. Камера! Давай! Снимай къде е топката. Снимай къде се изтърсил. Няма гол! Сега съм аз. Стой на оце. Ма са пили. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай! Гол! Излете до някъде си! Ту-ту-ту-ту-ту. Там имам бяла кола. Аз съм се ранил. Кажи къде се изтърсих, бе. Да бе, стреси се направо, дигна прах. Паднах на циментио. Ето се изтърсих Зад мене. Зад моя. Дай, бе. Изтърсих се. Дай, бе. Изтърсих се аз пред една кола така. Абе, как ти не е лошо. Да видим Давай. сега. Аз съм Алекс Иванов. Алекса. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тук Давай! трябва да има червена точка. Дайте на дебеля! Що не... Гол! Сега, снимай Тони! Това Мартин, Старбегет. Ред Бул 47. В действие. Аз съм Аук. Аукс 157. Топ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, малко 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 19, 20. 20, 21. Абе, би, бе, майка му деба. Падни малко, бе. И това беше града и топката отида на улицата. Майка! Валит! Аз се опитвах да цела градата. Да, бе, успя. Тони. Стоп! Ето е топката. Ще продължим ли с още една вратка? Не, няма. Няма. Дай да го видим.